Хайде, here we go. I'm making a movie. Тук сме в град Асеново. Като дойдах в този град и се отчаях. Ще огледай малко оператори, виж къде сме. Виж какво става. Уж било град, на мен ми прилича на тотално село. Всички са бъгави. Ето, засними двамата на човека да докажа, че са просто Никарагуа. И аз съм Мустафа и съм звездата на Music Idol, BTV. И съм много голям личност в България и няма по-голям певец никъде от мен в света. И искам да снимаш онова заведение, дето се казва Пчела. Снимай го. Да, ходих сега идвам точно от изпълнение, бях на промоцията и получих подаръци от Манос, от Манос. Отидах и пях моя хит, който го няма в нито един албум на света. И не ми са другите толкова хубави, колкото моята. Ще изпеете ли част от него? Тотално, да. You will stay cool and I don't wanna break me around. You will stay cool and wanna break me around. Това е само. Това е моето куче, Гошо. Гоши, я Гоши. Това е Гошото. Хайде. И Continue. ето, аз съм преминен гражданин, хвърлям си от паката в кошерето за да съм. И хвърлям в коша да не става пожар. Браво. Сега къде отивате? Сега отивам в хотел Ник да пия фреш от кола, защото Фреш от кола? много жаден за сок. Искам и да поздравя моята приятелка Иляна, позната като Марин, в Англия е сега на големи концерти. И радвам се за нея, че тя поне успя да избяга от тука и да отиде в Чакай, че Англия оператор ще катастрофира. да живее с един пич, който не е пълн. Казвам, не е пълн. Това исках да кажа сега. По моята моя последен думичка е чао.